Излизам на сцената, гледам някакво жури и им беше някак си притеснено. Ако има някой, който се притеснява, когато излизаме на сцената, бих му казала: абе, не се притеснявай, бе! После влезнахме в някакво телевизионно студио и си казвам: вау, супер яко! Ами те ни извикаха горе и си мислех: еха, ще ме дават по телевизията, ще стана звезда! Не се хвана на средата, най се хвана морината, най се хвана на танецо мори до Петру, на танецо до Петрунка, с парчи коси мори киткаро, с парчи коси киткаро, ни с нозе си мори чехлика, с нозе си чехликала. Това беше много по-добре. Айде сега секстета, може ли да го чуваме? Айде, преглътнете. И там не се притесних, нямаше никакви проблеми.